Привет на всички дечковци! Днес ще се обърна с молба към всички вас, тъй като имам проблем, за който бих искала да поговорим. Става въпрос за следното нещо. Проблема е с храненето на бебето Ади, тъй като тя в момента е само на кърма. Но имам проблем с недостига на кърмата в вечерните часове. Това, че бебето е само на кърма, не е мой каприз. Тоест не съм от майките, които на всяка цена държат бебето да е само и единствено на кърма. Знам, че има майки, които изключително предпочитат кърмата. Знам, че има други майки, които не приемат толкова зле новината, че трябва да дохранват бебето или че ако пък нямат кърма, бебето ще бъде само и единствено на изкуствено мляко. Най-важното все пак е децата да са добре, да се хранят и да надават. При мен проблема обаче идва от следното нещо, че тя не желае изкуствено мляко. Първите дни, докато още бяхме в родилния дом, ни даваха мляко и тя тогава, първия, втория и третия ден, беше на изкуствено мляко и го приемаше без никакъв проблем. След това обаче, когато кърмата се появи, тя спря да иска въобще да и се сложи биберон в устата и беше през първия месец изцяло на кърма. Нададе много добре през първия месец, килограм и 100 грама качи за един месец, но след това не знам дали заради престоя в болницата или при мен е по някакъв начин проблема, но в ранните часове на деня има достатъчно количество кърма, когато има пропускане на яденета през нощта, тя се насъбира. По обяд има достатъчно кърма, в ранния след обяд има достатъчно кърма, но в вечерните часове явно кърмата е по-малко и не й достига. Тя трябва силно да дърпа, да полага усилие, което изключително много я изнервя и настава една малка драма, защото хем не изстига като количество, хем и самото хранене явно не й доставя удоволствие, изнервя се, дърпа, проплаква на всяко дърпане. За мен това е болезнено. И най-важното е, че явно количеството не изстига. Всеки опит обаче от наша страна да я дохраним е неуспешен. И наистина се обръщам с молба към всички, тъй като най-важното е информацията. Ако може някой да ми помогне с информация или с съвет, какво би могло да се направи. Това, което ние сме направили до момента е, че сменихме всякакви видове шишета и биберони. Както от гледна точка на това дали от този вид от силиконовите или от този вид от каучуковите, уверявам ви, че купих какви ли не варианти с по-малка дупка, с по-голяма дупка, с тази нова формичка, която сега в момента има по магазините с тези пъпчици, с тази формичка, която има на конуса, за да може добре да приляга и да прилича на майчиното зърно. Но това за момента не ни решава проблема. В момента, в който тя усети, че в устата й е биберон, започва да се дърпа, да пищи, да плаче и по никакъв начин не можем да я нахраним. Какво друго? Решихме да сменим самото мляко, да е на друга фирма. Като тук възникна въпроса, кое ли пък би било млякото, което ще й допадне на вкус. Затова реших да пробвам дали въобще проблема е от там. И след изцеждане на моя кърма и поставяне в шише, ефектът е същия. Пак реване и пак пищяне и не иска дори и кърма да яде от шише. Тоест, за мен това означава, че проблема не е в самата субстанция и колкото и млека да купим на различни марки с различен вкус, ефектът ще е един и същ. Знам, че има чайове направени на
гранули, които подпомагат, как се казва, отделянето на повече карма. Използвам и пия такива чайове. Освен това, от една билкова аптека си взех направен смесен чай за карма, който също съдържа насон, копър, кориандър, мастерка, коприва, жаблек или жаблек, не знам какво е това. Това също го пия там по количеството на ден, което се препоръчва. Казаха ми да пия по минимум 2 литра вода на ден. Това също го правя. Или вода, или течности. Кисело мляко също така ям всеки ден. Това, което си спомням, че ми помогна и първия път с първото дете, беше яденето на коприва. В интерес на истината, с първото дете имахме абсолютно същия проблем. Отново във втория месец, когато ми намаля кърмата, тя не искаше по никакъв начин да й даваме и да я дохранваме с изкуствено мляко, но тогава с тази коприва и с тези чайове успях да възстановя количеството на кърма. Сега се надявам да постигна същия ефект, макар че от може би от една седмица съм на този така специално обърнат режим към повече производство на мляко, но пак понякога вечер имаме такъв проблем с недохранване за последните яденета, вечерното ядене и яденето преди сън, което и е последно. Стигали сме до там, когато разбираме, че тя... че не е достатъчно млякото, пък това го разбираме и чрез претеглянето на електронната везна преди и след хранене. Виждаме, че количеството е далеч от това, което следва да изяжда децата през втория месец. Нали, говорим, че трябва да е над 100 мл, между около 120 най-добре. Но сме стигали до там да я дохранваме и с пипета. Говоря за тези пипети, които приличат на инжекции, на спринцовки от лекарствата от типа на Панадола. Знаете, че там има едно като епруветка, което го пълним и по-малко изливаме в устата, така че тя да не може да го изплюе. Като една такава епруветчица съдържа 5 мл. Тоест, сами разбирате, че за да можем да й дадем някакво количество, което тя да усети, това е много трудно, защото по 5 мл, по 5 мл, и те самите 5 мл ги изтискваме по съвсем малко, за да ни я задавим. Тоест, за мен това още не е решение. Така че се обръщам с молба към всички. Ако някой може да даде съвет какво да се направи, опитвахме да капнем кърма върху края на биберона, така че полекичка да изменим гърдата с биберон, не става, веднага се усеща. И така. Така че ще очаквам коментари и много ще се радвам, ако някой ми даде съвет. Ще опитам всичко, което препоръчате, а до тогава ще продължа с яденето на коприва. За мен едва ли има по-ужасен вкус от прясно сварената коприва, тъй като тя не може да се направи на супа, не може много да се нещо застрои или направи. Доколкото така ме посъветваха и знам, тя трябва да се яде в почти така натурално сварено състояние, както водата, която е самата отвара, така и самото попарено растение. Но това, че е отвратително и на изглед и на вкус, естествено не е проблема. Проблема е да може да се урегулира количеството и да има достатъчно карма, до момента, в който не я излъжем по някакъв начин да започне да приема и да се дохранва. Може да се каже, че има някакъв елемент на едно задоволство, нали, че детето не иска нищо друго освен мене. Има някакъв такъв егоистичен момент.
Но естествено много по-големия проблем то да не се дохранва и да не мога да му дам нищо друго, взема превес. Така че наистина това е нещо, което трябва да се справим. Или лактацията като процес да се засили и да стане равномерно и достатъчно, или да го приучим това малко същество, че пък и изкуственото мляко не е толкова страшно нещо. Сега в момента бебе Айде спи. Ето сега след мъничко ще ви я покажа. Ето я малката принцеса. Сладко-сладко си поспива, а без въобще да се притеснява, че че ние сме притеснени за това дали е достатъчно млякото. След мъничко предполагам, че ще се събуди, тъй като биологичният часовник е безотказен. Останат ли 5 минути до следващото, до времето за следваща храна, и тя се събужда и си иска своето. Бързо-бързо трябва да я преобуя и да съм готова, защото иначе настава малка революция. Нямате представа какъв силен звук може. Ето, виждате ли, скоро идва време за хранене и дори преди да се е събудила, първо започва да работи устата и да се появяват тези характерни движения за сукането. Това е за сега от нас. Наистина се надявам и ще се радвам да получа съвети и след това да ви кажа дали са ми помогнали. Чао, дечковци!